Има ли сезонност на пазара на наеми в София и всъщност можем ли да предвидим какво ще се случи занапред? Краткият отговор е да. И реално всяка година се повтаря едно и също. Какви предимства може да ти даде това, ако знаеш какво ще се случи? Можеш да сключиш най-добрата сделка и всъщност да бъдеш удовлетворен от решението, което си взел. В това видео ще ти покажа сезон по сезон какво се случва, кои са факторите, които влияят на пазара и как самият ти, било то от страна на наемател, на наемодател или на брокер, да се възползваш от тях. Или иначе казано, през коя част от годината можем да отдадем или да наемем най-изгодно имот. Да започнем от там, че много хора смятат, че зимата е слаб сезон, тихият сезон в недвижимите имоти. Наистина ли е така или всъщност това са митове, които се въртят в пространството? Много хора смятат така, защото зимата предразполага с лошото време празниците да не бъде толкова активен сезон. Истината обаче е следната, че зимата започват да идват първите високи сметки на новите наематели, които са се настанили лятото или есента. Доста често самите те не са готови и не са помислили за това нещо. И какво се случва? Бюджетът, който са определили цялостно да отделят месечно за плащане на наем, се надвишава доста с високите сметки и те са принудени не по собствено желание да сменят жилището, в което живеят. Или пък също така възникват проблеми, които са свързани с наемодатели, съседи, след като няколко месеца вече са поживяли в имота и те са принудени не по свое желание да сменят имота. Това кара всъщност доста имоти да се освобождават и да се активират пък доста нови наематели, които да търсят новия си дом. Тук съветът ми към вас е следния. Единственото нещо, което може ориентировачно да предвидите, това са сметките, които ще плащате зимата. Не гледайте оптималният вариант или най-ниските сметки, които ще плащате, а по-скоро обратното. Предвидете по-високи сметки за зимния сезон, а оттам нататък, ако самите сметки са по-ниски, може да добавите бюджета към този за подаръците през коледните празници. Сметките всъщност са проблемът, който може да предвидиш от по-рано, когато наемаш имота, но сега ще ви кажа няколко неща, които са много важни и всъщност са трудно предвидими, а могат да бъдат мотив за напускане и сменяне на имота под наем. Зимата поради лошото време може да се появи мухъл, може да се проявят следствията от некачествена дограма, некачествена изолация, което пък още повече да скалира сметките, които ще плащаш. Така че за зимата да обобщим в разрез на всеобщото мнение, зимата е активен сезон, търсят се жилища, също така се освобождават немалко жилища вследствие на тези фактори, които коментирахме. След зимата идва пролета. Пролета не случайно е символ на новото начало и много хора го приемат като сезонът, в който трябва да направят промяната в техния живот. Какво се случва реално пролета? Голяма част от хората, които работят сезонна работа, да речем на морето, или пък студентите, които са наели жилище есента и всъщност ще се приберат за 3-4 месеца по родните места, освобождават жилищата, което дава много нови имоти на пазара. Тук може би големият плюс е за търсещите наематели през този период от време, защото те могат да направят немалко огледи, да стигнат до наистина подходящи варианти за тях, също така да стигнат до сделка на подходяща за тях цена. Доста често подпазарна за наемодателите, което ощетяване ли е? Не точно. Защото в противен случай наемодателят, ако търси максимално висока цена, ще разбереш малко по-нататък във видеото, кога може да я получи. Много хора тук си мислят, че това нещо се случва лятото, а то не е точно така. В 95% от случаите бих казал, това нещо се случва април-май, защото в голяма част от случаите договорите, които са подписани за наем са с едномесечно предизвестие, което гласи, че когато се пусне предизвестието, наемодателят може да провежда активно огледи на имота. Така че, когато се пусне предизвестието април или май, през тези 2 месеца тези имоти вече започват да се предлагат активно и всъщност излизат на пазара. Има още един фактор, който влияе на пазара на наеми през пролетта. Най-често работодателите правят своите повишения и вдигат заплатите на своите служители месеците март, април и май. Какво е следствието от това нещо? Немалко хора решават, че могат да си позволят
по-висок стандарт на живот, или иначе казано да наемат жилище, което е по-високо качество, пускат предизвестие, освобождават стария имот и започват да търсят по-скъпо жилище. Накратко, какво се случва пролета? Доста голям брой имоти се освобождават, перфектен момент е да търсиш бъдещето ти жилище, а ако пък си наемодател, наистина доста добре трябва да прецениш каква ще е стратегията ти за отдаване на имота. Лятото, месеците юни и юли са последният влак за наемателите или пък за наемодателите затишието пред буря. Какво се случва всъщност с самия пазар през лятото? Буквално пазарът започва да се променя ден след ден. Разликата между цените юни месец и цените септември месец най-често е в диапазона между 15 до 20%, което означава, че колкото по-бързо действаш като наемател и колкото по-рано предвидиш търсенето ти на имот, толкова по-добра сделка ще сключи самия ти. И тук лятото какъв би им бил съвет към наемодателите? Много ясно трябва да изградите стратегията, с която ще си позиционирате имота на пазара. Защото ако той се освободи май или юни месец, имате два варианта. Да го отдадете на пазарна цена за съответните 2 месеца или да го отдадете на една идея по-висока цена есента. Какво имам предвид? Ако да речем имотът струва 1000 лева, вие може да го отдадете май месец или юни, да нямате пропуснати ползи до есента или пък да се лишите от получаването на наем тези 2 месеца и всъщност есента, да речем септември месец, да отдадем имота на цена от 1150-1200 лева. По-добре не губи тези 2 месеца лятото в пропуснати ползи. Тази разлика от 100 лева много трудно би ти компенсирала пропуснатите ползи от тези 2000 лева през изминалите 2 месеца. И сега идва най-интересният момент от годината на пазара на наеми в София. Идват месеците, в които София се пълни. Това са август, септември и октомври. Какво се случва още от август месец? Студентите започват да търсят жилища с идеята да се подсигурят за началото на учебната година. Хората от сезонната работа се връщат в София. Жилищата на пазара вече са много малко. Предложенията са изключително ограничени. Наемателите са принудени да взимат жилища, които не удовлетворяват изцяло нуждите им. Наемодателите пък са в позиция, в която могат да избират от изключително много наематели. Започват така наречените кастинги в нашата сфера. Един наемодател провежда огледи по цял ден, като през апартаментът минават средно между 15 до 25 наемателя. Така че през този период август, септември и октомври, ако брокерът ти каже, че някой е наел жилището преди вас, да, има огромна вероятност това нещо да се случва. Опашките се вият буквално от входната врата на имота до входната врата на сградата. Наистина е нещо страшно. Наемодателите тук доста често, поради стотиците разговори, които са провели за съответния ден и емоцията от цялото отдаване и интерес към жилището, взимат прибързани и грешни решения, но то в общи линии на база целият интерес към имота, доста трудно е да се вземе най-правилното решение. Какво всъщност мога да посъветвам наемателите през тази част от годината? Когато стигнете до имот, който ви допада, покрива нуждите ви и в общи линии ви се струва като добра оферта, не се замисляйте, а действайте. За наемодателите всъщност много е важна стратегията, която имат още преди да пуснат имота на пазара. Много ясната преценка какви наематели си търсят за имота и всъщност за какви наематели е функционално въпросното жилище. Когато попаднат на такива и получат взаимен интерес, сделката е най-добре да се сключи възможно най-скоро. Защо е хубаво сделката да се сключи възможно най-скоро? Защото доста по-лесно е да избереш от 1-2 човека, отколкото да избереш между 10 и 15. Така че, стигне ли до теб наемател, който проявява сериозен интерес към имота и всъщност би искал да го наеме, в същия момент той идеално се вписва в типа наематели, който ти търсиш, няма защо да чакаш. Като обобщение, какво може да кажем? Зимата не е спокоен сезон, той е доста активен сезон, но не е по желание на наемателите или на наемодателите, а е поради някакви странични фактори, които не са били предвидени или пък
не са могли да бъдат предвидени. Пролетта, както казахме, новото начало, доста жилища се освобождават. Това може би е най-хубавият момент за един наемател, когато смята да смени имота, в който живее, да потърси новото си жилище. Наемодателите тук нямат кой знае какъв избор от наематели, но пък ако имота им е представен по правилния начин, не биха имали проблем с отдаването му. Месеците април, май и юни са тези, през които предлагането расте до един максимум и оттам нататък всички хора, които са имали намерение да заминават, да напускат София и така нататък, вече са напуснали своите имоти и предлагането е стигнало един максимум. Следващите месеци единственото, което се случва е това, че започват постепенно да намалят имотите на пазара и всъщност предлагането да намалява. Продължаваме към лятото, което е една загрявка за есента. Ден след ден предлагането намалява, а търсенето се увеличава, което означава, че и цените на имотите започват да нарастват. Това са месеците юни, юли и началото на август. Есента, както говорихме вече, идва голямото шоу. Търсенето е огромно, предлагането е изключително ограничено, което пък означава, че цените са доста по-високи и кандидатите за един имот са много. Тук наемодателите избират подходящите за тях наематели, а наемателите търсят офертата, която най-много се допира до техните нужди. Дали може да се попадне на оферта есента, която да задоволява изцяло всичките ти нужди, трябва да бъдеш голям късметлия или да работиш с страхотен брокер. Като заключение, има ли сезонност на пазара? Да, има. Хубаво ли е да сме запознати с нея? Бих казал дори задължително, защото може да се възползваме и в общи линии да спестим и да сключим доста по-изгодна сделка за нас. Било то от страната на наемател, било то от страната на наемодател. А ако ти си човек, който тепърва си търси жилище под наем, в това видео давам няколко съвета, които не много хора ги знаят и всъщност с тях би могъл да сключиш една изключително добра сделка.